Здравейте, казвам се Крум Гледжарски и съм ръководител на отдел управление на качеството в електроразпределителни мрежи Запад. Електроразпределителни мрежи Запад е част от най-голямата българска енергийна група Електрохолд. Ние оперираме на територия от 40 000 квадратни километра, разположена в Западна България, и поддържаме електроразпределителна мрежа с дължина приблизително 57 000 километра. Последователно следваме нашата политика за опазване на околната среда и биологичното разнообразие в България. В тази връзка ние реализираме различни проекти по програма LIFE на Европейския съюз. Съчетаваме качественото и сигурно електроснабдяване на нашите потребители с опазването на биологичното разнообразие. А тези наши потребители са 2 милиона битови потребители и 250 хиляди стопански клиенти. В тази връзка ние непрекъснато сътрудничиме с български неправителствени организации и конкретно с Българското дружество за защита на птиците. Заедно с тях в момента реализираме проект по програма LIFE на Европейския съюз за опазване на биологичното разнообразие по поречието на река Дунав. Това е част от нашата екологична политика и от стратегическо значение за опазването на природата в Република България.